Y si voy a jugar a Maxi 76 per 2 anni, Zac, Niki, Mitku и Maxi, не ще отворим Super Magic Chest, но първо ще отворим теориите. О, не заключим. Добре. Сега ще отворим Крал. Не, сега то Free Chest. Окей, Free Chest. Добър бе. Добре, за сега. Имаш диаманти сега. Не би Макси. Сега. Обърках нищо. Сега да видим. Моля си хора. Легендари. Дано да е легендари. Дано. Дано да е легендари. Милия го изпусни цялото това. Дано да е легендари. Рер. Епик. Легендари. И това е легендари хора. Това е легендари хора. Каква легендари ще ни се падне? Коя ли ще бъде? Коя ли ще бъде? Започва с голям интерес. Решава си те България възкрутена с малко бъгва. Малко бъгва. И тя ще... Малко. Аре, доста бъгва. Ламбърджак! Ламбърджак е легендарката хора. Какво да ви кажа? Страхотна легендарка ни се падна Ламбърджак. И това е уникално. Идват още хора да гледат. И още Ламбърджак ни се падна и Ваки Плей Гейм. Уникален чест опенинг. Сега да видим Краун чест. Уникален. Аре бе, бъгнати точно. Wi-Fi, да. Да, тук ще го пакна. И епик, хора, с тази хубава легендарка ще играем Legendary Deck. И между другото ми се падна и Night Witch. И ето, с този дек ще играем.